Така, пътуването на обратно започна. Едо, естествено, имаше само една свободна седалка в самолета и аз му я дадох. I'm such a good husband, right? И сега той ще ме черпи кафе, защото му дадох седалката си. А аз отново сигурно ще имам приключения, но този път ще ги запиша, защото не съм наспан. И съм така доста по-бодър, отколкото предния път. Силно се надявам някой да си изпусне полета. Самолета е ето там един... Какъв е? А320. Латам. Дано да има място за мен. Защото ако няма и то, нали, пак трябва да направя същата лудост и да изпадна 6000 пъти в нервна криза, за да се пребера, ще получа, не знам и аз. Имам няколко такива чантички, които искам да ви покажа. Едната е от бизнес класата, която летях насам. И другата е един подарък от Едо, който ми дари една от Gracias. Една от бизнес клас чантичките, които дават в Латам. El mío era el lago... No, el mío era... No, el tuyo era... Lago Titicaca el tuyo. ¿Sí? Езерото Титикака. Y el tuyo era Amazonia. No, el tuyo era Amazonas y el mío es Lago Titicaca. Моето е Амазонка, а неговото е езерото Титикака. Ето го Едо. Добро утро. Добро утро. Едо, има място. Имаш място в самолета. Кое място ти даде? Дай ти билета. Да, аз съм толкова добър. Десет делта. А, Б, С, Д. Даже и коридор, любимото ми място. Well. Edo. Esa cara, hombre. Edo. Espérame, que estoy ocupado. Ето винаги намира най-подходящите места да прави някакви... Чакам. Винаги намира някакви такива места, в които да прави нещо, което въобще не му трябва в момента, но... It is what it is. Y señales luminosas. Los dispositivos electrónicos pueden ser utilizados solo en modo avión. Computadores deben estar apagados y guardados durante rodaje, despegue y aterrizaje. Celulares y tablets deben ser sujetados o guardados en el bolsillo del asiento. Si su dispositivo queda atrapado...
вече сме в първия полет. Оказва се, че са ни сложили в Латам Плюс, каквото и да значи това. Пътуваме с Boeing 787 2 на 3 на 3 разположението. За първи път виждам такова разположение. Дадоха ни тук едни отделца и така. Дойде един стюард и ме пита дали искам вода или нещо такова. Имаме и малък такъв екран. Да, готови сме според мен за излитане, така че да. Сега ще видим дали ще има някакъв сервис по време или не. Аз съм супер впечатлен от Латам хора. Хората на летището бяха супер добри и мили. И ни сложиха в премиум икономия. Ние сме платили за икономи. Защото на Латам не може нито бизнес, нито нищо да резервираме. Само премиум икономия. И сега започнах да гледам листата с филми. Те имат най-новите филми. Всичко, което е номинирано за Оскар, сега ще ви покажа. Филм номиниран за Оскар. Филм номиниран за Оскар. Филм номиниран за Оскар. Хора, не го очаквах това. Супер, супер, супер интересните филми. Вау! Точно започнах да гледам един филм и казаха, че полета... Su atención, por favor, reiteramos información para pasajeros vuelo LATAM 714 a Sao Paulo. Закъснява с 3 Que la часа. salida del vuelo estará demorada debido a un mantenimiento no programado. La nueva hora de salida estará prevista a las Което 19:30 означава, че horas. си спускаме Les pedimos a los връзката pasajeros, por favor, към tomar sus Европа. preferencias y desembarcar de ley. Полета е закъсняващ. Имаме по 20 евро за ядене. Ще се възползваме комплето хот-дог чилийски за без пари от Латам. Подарък. Втори опит. Имахме нужда от шампанско, I guess. Ето гледа някакъв филм на английски или какъв е. Аз гледам един португалски, т.е. бразилски филм. Казва се Мъж с М. Все едно, нали, че започва с М. Полета, само искам да кажа, е 3 часа и остават 2 часа и 10 минути. Аз гледам един филм. Но остават ето 2 часа и 10 минути. Вечеря. Вилешко с някакви неща. Шоколад млечен с колумбийски. Вино и кока-кола зеро. Полета общо е 3 часа. И сервиза е 10 от 10. Какво ядеш? Бяло вино и вода. За ядене? Да. За ядене? То е картофи с
пиле. Muy bien. Този път не съм толкова изморен, така че ви показвам. Ми останахме без полет. И сега чакаме да видим какво се случи. Полет от Сантяго до Сан Павло закъсня и си спуснахме връзката. И сега идеята е да видим следното, какво всъщност, нали, може да направим. Но да, тази година пътуванията на дълги разстояния не ми върват изобщо. Ама изобщо. Изоставените. Chile unido. Jamás será vencido Bulgaria. Локура, лудница. Хора, заседнахме в Сан Пауло. И нещо страшно е. Честно ви казвам, аз такова пътуване никога не съм имал с толкова много проблеми. Мисля да дремна. Ето, това е стаята. Изкъпах се преди точно 5 минути. Часа е около 4:30 сутринта. Ние сме тръгнали от петък вечерта да пътуваме. Това е просто убийствено. Аз не знам защо си го причинявам. Но да. Добро утро. Честита баба Марта. Поне спахме 5 часа. Сега отивам да видя дали може да завредим с една закуска, защото хотела, в който ми предлага. Да. Ей! Това са другите оцелели от нашия клуб. Така че отиваме на закуска. Така, сега ще ви покажа кафе, сирени бъркани яйца, нещо като баничка, едни бразилски кюфтенца, които обожавам, пан кон кейжо, ето такъв десерт, банан, папая, диня, ананас и там е за неговото кафе, така че започваме да хапваме. Така. Не сме записвали много днеска. Опитваме се да стигнем до Рим. Това е целта. Един път вече, ако сме в Европа, мислим, че ще успеем да стигнем някакси до Виена или до Прага. Просто, да, проблема е, че този дългия полет, значи то беше Катар, Доха, всичко анулира, гръмнаха там бомби. После някакъв проблем в Ангола, който, нали, все пак ние сме в Бразилия, естествено, и да, въобще, да, просто надявам да имаме места. Ако ще и на пода да пътувам, просто искам да се прибера вече. И разбира се, защото сме колеги, тя ни донесе едно шампанско. Аз имам чувство, че ако го изпиеш, ще се напия. И вече разглеждам какви филми има. Пастъци. И едни някакви други неща. И да. И това е защото някак си слязохме от бизнес до икономична класа, в която не може да си опънеш краката. Но повече за самия самолет след малко. Ние седа, понеже сме, нали, много изморени и този пред мен реши да си дръпне седалката буквално на главата ми. Решихме да играем Uno. Има и други игри, така че 10 часа мисля, че може да издържим. Дадоха ни някаква салата или нещо странно. Десерт, тирамису.
изглежда апетитно въобще, ако трябва да съм честен. Но накрая в Европа. Сега нека да видим как ще стигнем до Виена, но тук вече е по-лесната част. Така че да, не би трябвало да е проблем.